Гледам те и си спомням за детските си мечти. Някой ден да се оженя. Всички тук знаят и помнят дълбоките ми разкази за любовта и как усилено я търсих. Мечтаех и питах за нея. Днес аз влизам в завет с Бог да се грижа и да бъда верен на теб, Иве. Избирайки теб и само теб, от сега и завинаги. Обичам те, момичето ми, ти успя. Може би съм опитвала да си пиша обета около 20 на пъти от както те познавам. И всичките 20 бяха много хубави, много красиви, много римувани даже. Но днес, когато трябваше да си преговоря това, което исках да кажа, не исках да връщам нищо старо, да използвам нищо старо, да не напомням за това, което сме преживели до сега. Просто нямам търпение да видя публика си пред нас. Обичам. Аз ги обявявам за съпруг и съпруга. In the name of the Father, В Son, and името Holy на Spirit. Отец, Сина и Святия Дух.